гледате, аз съм Креатор БГ. Днес ще играем Майнкрафт. Така, не съм се развил много, ще се старя да са по-дълги клиповете. Клипчето де. За последно. Къде съм? Това земя ли е? Да. Окей. Какво се пече тук? Айрон. Добре, да оставя теб. Имам си вода. Само това тук да преместям. Каменния меч тук. Окей. Правим теб тук. Теб да слагам тук. Фак. Някакъв гаден лук ми прави. Теб да слагам тук. Добре, окей. Така. Ето. Обичам всичко да ми е подарено така. Имам 11 айрон. Окей, така. Да видим кой може да си направим. Още едно такова. Аз искам да си направя такова. Само още един ми трябва. Аз и тук имам... О! Това вече не е честно. Ако сте ме гледали един мой епизод, тук бях имал още 2 такива. Не е честно. Да си направя още едно. Как се прави? Значи трябва да отида в мината още да копам. Гаси гаднярите. Това вече е прекалено. Аз имам ли флинт? Да, имам, да си направя една спалка. Ето панталон. Още, ама нямам така да си направя една ризница. Ризница му викат. Окей, готово. Готови сме. Окей, ще наслагам това да се пече. И отивам в мината да копкам. Защото искам да се развия. Добре. Натам отивам. Аз не съм си взел топчовете. Толкова ли съм прост? Прост е. Не прост. Да, прост. Да, наистина. От не знам си кога време не съм я играл. Ама нещо започва да ми се моли главата. Така, днеска сме... Не знам, днеска сме петък. Забрах да си маркирам да сложа лентата на моя календар, ама нищо, после ще го направя. Да взема малко санд. Така. После не знам кой ще го правя, сигурно ще си направя малко прозорчета. И не знам, просто така да си имам. Окей. Абонирайте се за моя канал. Сега разбрах за какво ми е санд. Само да видя нещо. Един айрон ще ми е... Айде бе! Така това ще са ми нужни. Аз имам 3, още 4. Значи отивам за още. Ще ми е нужно казанче, защото от него трябва да се вземе водата. И после трябва да си направиш нагодна отвара, която се прави с брадавица от ада.
Аз имам една книга, наръчник по водене на битки, която ми помага да се справям в живота в Майнкрафт. Отида на там. Кола няма да го взимам сега. Аз си имам. А майка ми се прибира от работа. Не мога да се прибира. Тук нищо не е. Ти два каша, да, точно, да. Ей, това парчи. Шала, не държи. Айрон. Ето на гючето шала. Не, я пръсна, но тя не носи такива работи. Чувам зомбите, бегам. Чао, бещеричке, хайде. Защото има зомбита, ако има и зомбита, има и крипари, бегам. Хайде, бегам. Аз много мразя крипарите. Скоро време трябва да си имам котка. Защото котките няма да нареднят мушичка, ама ще накарат крипарите да бягат през глава. Хоп. Бе. Леле, колко съм гладен. Колко имам? 6, добре. О, забрах, че имам един диамант, супер. Ето вижте, Даймън.